Местни избори 2015. Здравейте, уважаеми слушатели! Продължаваме от студиото във Враца с гост. Имаме вече тук в ефир. Ще ви представим сега Ивайло Христов, кандидат за кмет на община Враца от политическа партия Български демократичен център. Здравейте, добре дошли! Здравейте, добре заварил. За първи път ли влизате в радио студио? Да. Надявам се да ви е приятно следващите минути тук при нас. Благодаря. Защо от бизнеса решихте да се насочите към политиката? Доста хора вече са ви виждали по време на кампанията, но кажете и за нашите слушатели. Повечето хора се насочват от политиката към бизнеса. Всички знаем как става това. Навлизайки в политиката, те се облагодетелстват и се насочват към частния бизнес след това. При мен се случи точно обратното. Факт е, че няма благоприятни условия за малки и среден бизнес в общината. Затова моята цел е да променим това нещо. Липсва диалог между бизнеса и администрацията, която вместо за бизнеса работи в своя полза. В управлението на общината трябва да влизат нови лица, млади, необременени политически. Ние заедно ще работим за създаването на благоприятни условия за бизнеса и инвеститорите, защото в момента тези условия ги няма и бизнеса умира. Не е тайна за никого, че конкурсите за обществени поръчки са направени така, че да се печелят от 2-3 големи фирми. По-малките обаче загиват. И аз ще работя именно за тях. Освен това гарантираме пълно съдействие на малки и среден бизнес при откриването на работни места. Наравно с това ще извършим и незабавна промяна на администрацията, чиято цел е да насочи самата администрация да работи в полза на хората. Това, вероятно, последното много ще се хареса на мнозина за администрацията специално. Да, определено. Може ли да бъде променена Враца и как според вас? Враца може и трябва да бъде променена. Но за да се случи това, на всички трябва да им е ясно, че големите пари са в София. В Враца е ясно, че пари няма. Докато останалите кандидати са заети да омайват избирателите с едни и същи дългогодишни обещания, аз и мой екип вече работиме за това тези пари да дойдат в града ни. Внесох искане до министър-председателя Бойко Борисов за изграждане на магистрала в отсечката Ботевград Враца. Смятам, че мястото на кмета не е в кабинета в общината, а в министерствата. С готови проекти в ръка и той не трябва да си тръгва оттам, докато не му бъдат отпуснати жизнено важните средства за съживяването и развитието на града и региона. Известно е, че живеем в най-изостаналия регион не само в страната, но и в целия Европейски съюз. Затова моята цел е да наложа нова визия на управление, непозната досега в общината. А тя е работа и пак работа. В тази връзка какви са приоритетите ви? Инфраструктурата. Цялостно асфалтиране на пътищата. Създаване на нови и поддръжка на вече съществуващите зелени площи. За икономиката, създаване на благоприятна среда за местните фирми и инвеститорите, участие на местни строителни фирми във всички инфраструктурни проекти и търгове за доставки. Прозрачност на обществените конкурси. На трето място е реда и сигурността в общината, чрез отличен диалог с районното управление на полицията и областната дирекция. Средствата за опазването на общинските обекти и мероприятия ще бъдат пренасочени към изграждането на общинска структура за охрана. В сферата на образованието пък ще се насочиме към детските градини и ясли, които през последните години бяха загърбени. Обновяване на материалната база и изграждането на детски площадки. Комфорта на децата ни ще бъде един от основните ни приоритети. Развитието на туризма е другата опорна точка, в която ще се вложат доста усилия и средства чрез изграждането на водопровод до Врачанския Балкан, който ще обхваща територията от Леденика до Пършевица, ще бъде един основен проект. Междувременно пък държавата ще се погрижи за пътя до там. Всички ние очакваме, ще подкрепим всички инвестиционни намерения и ще окажем пълно съдействие. Всъщност, кой е основният ви опонент в тази кампания? Като носител на новата визия, аз не смятам, че имам опонент. Кандидатирах се за кмет, за да влезе в общината човек, който да работи не за себе си, а за хората. Само по себе си това ще е прецедент. До сега не сме имали такъв случай. Ние ще се борим да обединим като партньори гражданското общество и политическите партии за премахване на вредните управленски практики и корупция, за да се постигне обществена справедливост и единство на колективното политическо съзнание. Само кмет от ново поколение може да промени община Враца. Кандидатирах се за кмет на града, защото вярвам в младите хора. Заедно можем да покажем на обществото, че политиката на единството и толерантността може да бъде основен двигател за развитието на гражданското общество и нормалния политически диалог в общината ни. Казахте доста неща до тук. Защо все пак избирателите да гласуват за вас?
Гласувайки за мен, избирателите гласуват за новото, за различното, за промяната, която всички желаем и която ще постигнем с общи усилия. Местната политика ще се провежда по съвсем нова визия. Според мен в местната власт ежегодно трябва да участват нови хора от народа, които са носители на промяната. Истина е, че те не харесват мястото, в което живеят. И ако са готови да го променят, то нека да гласуват. Всичко е в техните ръце и те са тези, които ще определят дали ще живеят в един променен и по-добър град. Готов съм да подкрепям и да дам коража на всеки млад човек, който иска да изрази свободно мнението си, да говори истината без страх, да защитава свободата и толерантността. Искрено вярвам, че мотивацията и енергията, която имаме, ще обедини повече хора, които желаят да се включат и работят активно за своето бъдеще, за бъдещето на общината, влагайки мечтите си в нашите принципи. И бюлетина номер? 15. Номер 15 в интегралната бюлетина за кандидата за кмет на политическа партия Български демократичен център за община Враца Ивайло Христов. Благодаря ви. Благодаря. Местни избори 2015. Купуването и продаването на гласове е престъпление.